Сливенски вести. Искам да видя, защото аз това име за първ път го чувам. Значи сега като отида в София, ще отида да проверя досието, за да какво е писано, какво не е писано, какво има и са чистите имена. Докато не съм видял, не мога да дам отговор, защото моралът това изисква. Така че хич не се тревожа за това работа. Казахте, че след това ще ни съберете и ще след това всички журналисти и журналистки от Ямбол, от Сливен и от Бургас, даже ако желаят, да дойдат да видят, да чуят, а не така тайни работи. Аз да знае, че аз съм направил всичко за тази епархия. Издал съм 15 книги, получавам моето паство, близък с моето паство, никому не съм предал и зато и с радост ще ви поканя. Чувствате ли се обиден от това, което излезе? Всяко има там лъжи и клевети, да. Защото аз така имах предварителна информация, че имало против мен писано много работи. Против мен от Хикс и Y. Обективната истина без пудра и пари в Сливен е само на tvsliven.net.